Как стигнах до тук ли? Преди 2 години се запознах с бащата на детето ми. Първите 2 месеца всичко беше добре, всичко беше розово, любов, обещания. След това почна да ме изневерява. Почна да ме забранява от майка ми, от баща ми, от най-близките ми, от приятелките ми. Не искаше да работя, не искаше да излизам никъде, само с него. Каквото каже той, това да става. Постоянно ми се налагаше и ме контролираше, манипулираше ме, изнудвал ме и с мои голи снимки и ме е заплашвал, че ако не направя нещо, ще отиде вкъщи и ще тормози майка ми и баща ми. След 6 месеца забременях. Тогава пак ми обещаваше, че всичко ще е розово, че ще се гледа детето, че всичко ще е наред, както ще родя. Обаче след месец пак ме изневери. Аз разбрах, рових му постоянно из телефона, ревнувал го. Бях приела целият тормоз за нормален и си мислех, че като родя всичко ще се промени. През цялата бременност той ме тормозеше. Бил ме докато съм в 8-я месец. Бях влизала 4 пъти за задържане на бебето. Имаше вероятност да е с синдром на Даун. Него не го интересуваха тия неща. Пак се продължаваше с наркотици, с побоища, с забраняване от нашите. И докато не влязох в 9-я месец. Тогава майка ми и баща ми разбраха, прибрах се вкъщи. Той беше дошъл вкъщи, спа под един орех под слънцето, 3 дена спа там. След това аз го съжалих, прибрах го вкъщи. Обаче 3 дена преди да родя, той през тия 3 дена ме тормозеше и ме биеше. Искаше да се прибера при него. Майка ми и баща ми разбраха и се скарахме. Той се тръгна в неговия град и на другия ден отидох да си пусна ограничителна заповед. Пуснах си ограничителната заповед, изкараха ми незабавна защита и той като разбра, пак дойде вкъщи, пак ме проблеми, обиди, психически тормоз и срещу майка ми, и срещу баща ми. Един ден след въпросната случка влязох в болницата и родих. Не му бяхме казали, че съм в болницата, но не знам той откъде разбра, дойде с техните. Като родих, след като излязох от опойка, изкараха ме, той ме видя, разплака се, след това ми звъня, обещаваше ми, че няма повече да ме тормози, няма повече да ме пипне с пръст, с майка ми и баща ми ще се оправи, ще имам този живот, който съм искала, който съм мечтала за него. Обаче след като раждам, се прибирам вкъщи. 3 месеца живях с малкия при майка ми и баща ми. Исках много пъти да му дам шанс. Мислех се, че с детето ще се промени всичко. И на 3-я месец се прибрах при него. 1 месец беше всичко наред. Не ме е бил, не ме е тормозил. Забраняваше ми от майка ми и баща ми. Не искаше да показва детето ми на тях. Докато баща му не ни изгони от тях. И спахме при сестра му, спахме по хотели. И от няма и накъде той се съгласи да се прибера вкъщи с малкия, докато си намерим квартира. 2 седмици живях при нашите, обаче пак продължи психическия тормоз. Постоянно на телефона, да оставя включен телефона, да чува какво си говоря с нашите. Седмица след това намерихме квартира, преместихме се и от тогава започна пак тормоза. Да не излизам с никой, да не се чувам с нашите, само ще си гледам детето и няма да се занимавам с никой. И така около месец не ме е бил. След месец бях започнала работа за 1 седмица, майка ми гледаше детето. Тогава през това време имах рожден ден, сестра ми беше дошла с нейния приятел да ми направят изненада. Той дойде в това заведение, видя, че те са там, изчакаме да свърша работа и от заведението до квартирата той ме спука от бой. С тупаници, с шамари, беше ми надул устната и след тая случка трябваше да отидем да си празнувам рождения ден при негови приятели.
Тогава нищо не бях казала на никой. Помислих си, че ще се оправи. Толкова време не ме е пипвал с пръст. И нали, заради сестра ми е станало всичко. Бях спряла всякакъв контакт с тях след като спрях работа. И пак продължавахме с караниците. Той си пишеше с други, пренебрегваше ме, изневеряваше ми. Постоянно ме обиждаше, че аз съм циганка, че съм черна, че съм буклук, всякакви такива грозни епитети. И един ден преди Нова година малкият много ревеше, не беше наред нещо. И аз нямах време нито да изчистя, нито да сготвя. Прибира се от работа, почна да крещи, защо не съм изчистила и изготвила. И аз се обърнах към него и казах цял живот как си живял при баба си в мизерия. През това време бях на леглото с малкия и го приспивах. И той стана и с юмрук ме удари в главата. И останах за няколко минути в безсъзнание. И след тази случка мислех, нали, вече да се обърна към майка ми, да й разкажа всичко. Но пак ме спираше нещо. Пак се надявах, че той няма да продължи все така, че ще се промени. Другите хора как се живеят нормално и аз си мечтаех за такъв живот. Да сме добре, малкият да расте и с майката и с бащата, не да се чуди всяка седмица при кого ще остане. Обаче той не спираше. И като разбра, че общувам с майка ми скръщо от него, имах друг телефон и звънях от този телефон, докато той е на работа на майка ми, да се чувам с нея. Бях и казала, че имаме проблеми, не с подробности. Идваше, взимаше ключа от хазяйката, той ме заключваше. Отиваше на работа и ме заключваше, за да не избягам. И тя беше намерила от хазяйката резервен ключ. Идваше, отваряше ми, седеше за по половин час и се заминаваше. Много пъти скришно така съм излизала с майка ми, с баща ми, да могат да видят малкия. И бях изподелила за тия проблеми. Тя ми каза, че има кризисен център. И мога, нали, да се настаня в този кризисен център. Първоначално не исках, обаче той като разбра, че общувам с майка ми скришно от него, пак беше ме прибил, пак беше ме заключил, излизаше си с приятели, водеше тия приятели постоянно вкъщи, на мен не ми беше приятно. И един ден преди да избягам, той беше ме прибил и беше ме накарал, караше ме да се събличам гола, да има мои снимки, нали, за да има с какво да ме изнудва. Аз отказах, но през това време бях се оговорила с майка ми и баща ми да избягам, те да ме чакат пред блока. Те влезнаха горе, видяха, нали, че сме се скарали, аз замазах положението и го попитах дали може да вземат малкия за една вечер. Още да си оправим отношенията, да излезем някъде, да си поговорим без детето и той се съгласи. Майка ми и баща ми взеха детето и ние останахме двамата и аз през това време си направих план на другия ден аз как ще избягам. И нали да дойда в кризисния център. На другия ден той тръгна на работа и аз си събрах целия багаж, прибрах се при майка ми и баща ми. Бях изпратила малкия при моя приятелка, за да не става свидетел на всичко това, защото знаех, че той като разбере къде съм, ще дойде и ще станат проблеми. Изпратих, нали, малкия при моята приятелка, той ми звънна, казах му, че съм си събрала нещата и че съм вкъщи. Той дойде, почна да ме скуби, беше намерил нож в двора, взе ножа и тръгна да се самоубива, да се ръга. Викнахме полиция, дойде полицията, задържаха го, казаха, че за 24 часа ще го задържат. Обаче на другия ден го пускат и той веднага пак идва вкъщи. И така 3 дена пускат го, идва, задържат го и вече нямах никакъв избор и казах, че искам да се настаня в кризисния център. Надявам се моята история да достигне до много момичета, защото моята история е нищо спрямо това, което се е случвало в миналото и спрямо това, което ще се случи в бъдещето. Точно това е целта на истории като моите. Нека се подкрепяме, да бъдем заедно, да бъдем единни и да не позволяваме на насилника да наделява. Казвам се Наталия Петкова и съм управител на кризисен център за лица пострадали от домашно насилие, жертви на трафик и хора при бедствени ситуации. Нашата социална услуга функционира от 5 години и в нея се настаняват пълнолетни лица, жертва на домашно насилие, жертва на трафик. Но когато има пострадало лице, пълнолетно, може да бъде настанено заедно с децата си. Нашата услуга
работят специалисти, които помагат на жертвите. Най-важният за нас са психолозите и социалните работници. Ние работим в тясно сътрудничество с много институции, с органите на МВР или районните управления, както работим с дирекция социално подпомагане, с адвокатите от адвокатската колегия и естествено към Националното бюро за правна помощ. Винаги сме имали за тези всички години подкрепата им, за да може едно лице пострадало от домашно насилие да получи адекватна и професионална юридическа подкрепа. Нашата мисия първо е да овладеем емоционалното състояние на пострадалото лице. Чрез различни методи и кризисна интервенция съдействаме за да се издаде заповед за незабавна защита, както и дело за домашно насилие. Също така ние помагаме хората да продължат своя живот, след като се овладее емоционалното състояние и се работи за преодоляване на травмата. Ние им съдействаме за намиране на работа, за да имат сигурни доходи, които да им дадат самостоятелност и след това да могат да си наемат квартира или жилище, в който да живеят, а да не се връщат в средата на насилие. За тези 5 години при нас са потърсили помощ и подкрепа около 600 лица и деца. Някои от случаите са доста успешни и сме довели до край, който са продължили живота си без насилие, но имаме и такива случаи, които въпреки всичките ресурси на всички институции, те отново се връщат в средата на насилие. Моят апел е да не мълчат хората, които изживяват насилие, защото никой не е застрахован да попадне в такава ситуация и да търсят помощ. Има кой да помогне. Всичките институции сме за това и наистина помагаме на хората, които искат да променят живота си и да живеят без насилие. В много от случаите сме имали, които въпреки всичко, което са направили професионалистите и всички институции, те отново се връщат в средата на насилие, но са потърсвали втори, трети път, защото нещата ескалират. Но това е техен личен избор. Работим също с много неправителствени организации, които ни помагат и не само в професионалната ни работа, но като им се осигуряват и различни развлекателни дейности, свързани с свободното време, изненади за празници. Нещото, което искам да кажа е: не мълчете, потърсете помощ, има кой да помогне. Ние предлагаме и мобилен екип, в който специалисти от социален работник, психолог посещават на терен или в малките населени места хората, които имат нужда от помощ. Правили сме и много кампании информационни, както и за превенция на насилието, за да можем да достигнем до повече хора и те да ни потърсят след време, когато съберат смело. Домашното насилие е всеки акт на физическо, икономическо, емоционално, сексуално и друг вид насилие, както и опитът за такова насилие, както и опитът за принудително ограничаване на човешките права, на свободата, на правото на избор на месторабота, социални контакти и други от лица, които се намират или в родствена връзка помежду си, или живеят в фактическо съжителство, или са съпрузи, или са били такива. Масовото схващане в обществото е, че домашно насилие представлява само упражняването на физическо насилие, което не е точно така. Напротив, домашно насилие представлява всяка проява на обиди, унижения, силна ревност, всяко ограничаване принудително на свободата на личността, принуждаването към сексуални действия без желание, без съгласието на лицето и прочие. В моята практика в последните години се увеличава броят на дела, свързани с защита от домашно насилие, като наблюдавам, че жертвите много трудно приемат, че е на лице такова домашно насилие и още по-трудно се осмеляват да предприемат каквито и да било действия в посока да бъдат защитени. Обикновено се стига до търсене на адвокат и предприемане на действия, подаване на молба за защита
от съда, едва когато бъде упражнено физическо насилие върху лицето, когато то е заплашено с убийство, когато има дългогодишен психически тормоз, дали непосредствен в разговори или чрез използването на социални мрежи. Напоследък това е много често явление, или преследване на лицето и други такива случаи. Жертвата обаче, за съжаление, много често в практиката се отказва в хода на самото дело. От делата, които водя, голяма част от тях не приключват с окончателен съдебен акт, тъй като жертвата желае да бъде оттеглена молбата за защита, с искане за защита или да прекрати производството, като много често отново дори се завръща и заживява с насилника. Важно е да се знае, че всяко лице, претърпяло домашно насилие, може да се обърне към различни институции, съобразно съответният конкретен случай. В най-тежките случаи важно е да знаят лицата, претърпели домашно насилие, че могат да получат защита и в кризисните центрове в съответното населено място. При всички случаи имат право да получат адвокатска услуга, т.е. адвокат да се обърнат към съответната адвокатска колегия и адвокат да им подготви молбата и да ги защитава в производството, което ще бъде образувано в съответния районен съд. Закон за защита от домашно насилие дава възможност, всъщност там са посочени всички мерки, които съдът може да наложи при наличие на домашно насилие, да бъде подадена от жертвата молба до районния съд, където фактически пребивава лицето, жертва на домашно насилие. В 3-месечен срок от акта на домашно насилие адвокатът подготвя такава молба и съответно се открива производство, като мерките за защита са посочени в Закона за защита от домашно насилие. Важно е да се знае, че адвокатите, които са вписани към Националния регистър за правна помощ, могат да осъществяват такава правна помощ на жертви от домашно насилие безплатно.